Здравейте хора, днес е 1 май и сме се събрали на едно събитие на Premium Rally. Днес ще караме на пистата на А1 и като цяло ще се забавляваме и днес ще участваме по-скоро ще караме само с Huracan, обаче сме и с Urus. И така, ще е доста интересен ден. Времето за сега е окей, да остане така, че иначе няма да има много каране по принцип. Сега ще видите в следващия клип какво ще се случи. Ayy, I got the recipe, never gonna let any op get the best of me. Thought it was distance, but haters is next to me. Talk to the spirit, you know I've been heavenly. Company definitely show your trajectory. This ain't a diss cause I say it respectfully. It's time to eat up, bread like a speeder. Taking it deeper and that's how it better be. I never let the comparison get to me. I just remember the promises meant for me. I know the enemy and that he's sent for me. I keep the blood of the lemons my centerpiece. I cannot trust in no crystals or energy. Look at the chemistry, it do not even mix chemically. Most of the tricks they be gimmicks, they mimic the truth. It's poison and we got the remedy. There is a bomb, apply it, the fire can stand to the tallest of giants, the tyrant and all the suppliers are scheming and lying. They selling his dreams and we buying it. I can't take no loss. I don't even know what it costs. I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, I can't take no loss. I don't even know what it costs. Yeah, I hit the ground then it go off. Yeah, hit the ground then it go off. Yeah, run it. Ooh, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year. Yeah, I really feel it's my time, think it's my year. И така минахме по няколко пъти, мисля, че се представих доста добре, след малко ще проверим де. Обаче много интересно, много як адреналин и така ще продължим още малко. Как беше? Направо уникално. Това чувство просто не мога да ви го опиша. Прекрасно. Мисля, че доста добре се справих. Сега след малко ще проверим да видим дали го бих брат ли поне. И така. Как ще ме биеш? А гумите как са? Гумите, човек, само погледни. Това е само от накладки. Гумите горе-долу окей. Преграха направо на 70 градуса. Смятай. Вика да запуснем още един път. Има още един път и ще видим какво мога да направим. Какъв ти е рекорда сега? За сега, сега ще видим, още не сме проверили. Какво постигнахме? Постигнах 1.56, 1.57? 1.56. 1.56, което за първ път на писта, да ти кажа честно, е много добре. Много съм доволен от резултата, но ще го подобрим на 100%. Просто следвайте канала и по-натам мога да постигнем нещо. И значи приключи карането за днес. Направихме доста хубави обиколки, за пръв път не. И мисля, че доста добре се справихме. Общо взето започнахме първия лап, където направихме беше на 2 минути. След това минута 58. Накрая успяхме да го свалим на минута 56. От което те ти дават тук 3 стикера имаш. Имаш синьо, зелено и червено. Синьото е за между минута и 58, между минути 59 и 3 минути. След това имаш зелено, то е горе-долу за хора,
си карат малко по-добре. Средно, то е за между минута 46 и минута 58 и след това имаш червено, нали, всичко под минута 54. И де-факто успяхме да стигнем на зеленото ниво. И доволен съм, за първи ден съм доволен. Сега имаме вечеря тук от организацията. И да ви кажа, тук с тая хубава гледка, наистина е прекрасно. И така за този ден за сега. И след това ще видите какво ще случи. Здравейте хора, вече сме следващия ден. Нали, днеска е много хубав слънчев ден, а и сме много болни и затова много не се чувам. Гласа ми е изчезнал малко. Обаче в това хубавото време той не ми се тренира, ама най-важното нещо е да си свършите първо това, което трябва да се прави и това да вършите това, което искате. Болни или не, трябва да се тренира. То не е най-хубавото нещо да се тренира, докато си болен. Ама аз не го правя само за тялото като цяло, също си го прави за менталното. Трябва да има и малко дисциплина. Колко и да не ти съще, трябва такива неща да си ги правиш, да си калиш мозъка. Ние хората винаги искаме най-лесното по принцип. Обаче точно така няма как да се получат нещата. И започваш най-малкото. Най-малкото е това да тренираш. Тъй като няма много да снимаме докато сме в фитнеса. По-скоро ще ви покажам аз какво правя. Моите тренировки какви са. Днеска ще правим бутащи с фокус към рамото. Общо взето в момента тренирам 5 дни в седмицата, от което са бутащи, дърпащи крака. След това имаме пак бутащи и последно имаме дърпащи с крака, задна част, задно бедро. Да, общо взето. Иначе и почивните дни са на 1 час кардио. И за сега това правим. И в следващото клипче продължаваме към тренировката малко да видите там какво се случи. Disrespect, so I disregard fools. All of them be facades. And they're still in the streets and they're writing statements. Oh my lord, there's rats at large. I copped it soft, but I turned it hard. Like how your girl gets me after dark. None of my peers got apply no pressure. VIO, then I'm on that bars. Disrespect, so I disregard fools. All of them be facades. And they're still in the streets and they're writing statements. Oh my lord, there's rats at large. I copped it soft, but I turned it hard. Like how your girl gets me after dark. None of my peers got apply no pressure. VIO, then I'm on that bars. Could've went home, I stayed OT. Така, приключихме с тренировката. Така, доста добре мина. Имахме доста сила. Сега се довършваме с кардиото на минути. И след това ще отидем да капнем нещи. И за сега това е. Сега так му четем коментарите с папата и нещо много интересно, където задават като въпрос е как така ще караш такава кола на нашите лоши пътища и не знам си какво. Честно казано, с тази кола не се усеща чак толкова. Да, има си дупки, да, усеща се горе-долу, но тези дупки пак ще ги усещаш и с А3-ката. Или с каквото и да е. В смисъл, то не е чак толкова твърда колата или чак път толкова ниска. Аз мога дори да ви кажа, че тази кола като се повдигне е тук, само да ви покажа копчето, цък, и предницата се надига. И де-факто колата може да е по-висока да е от една F10, например. И това за този въпрос. В смисъл, доста удобно да се кара по нашите пътища. Да, нали, не са от най-добрите, но и не са от най-лошите, да ви кажа. Сега отиваме малко да се позабавляваме, да покараме малко. И оттам след малко мога да седим някъде, да видим едно приятелче и да пушим и наргиле. Да поразпуснем, че и днеска си беше доста натоварен ден. И малко за да усетим това хубавото времето, колко често го имаме в последно време. 22 градуса. Прекрасно.
shoot craps, if that's your vice. I hope you win, though caution to win. Stay up all night, at least till 10. But if we do, we sleeping in this mattress nice. My cash is ashes to ashes, burn fast as passenger flights. Don't own no asses, it go 500 asking. Am I right? Got people praying that passion alone will last them. That's alright. You gotta fall a couple times to be a winner, flashing lights. The jackpot is singing, it's spring in the summer, gon' crack some ice. The temperature rising, take on advisement, it's your life. I'm more grown, so no more bitching and whining Sonoma, right?